Здравейте, нещо не работи това тротинетката, не ми идва линен кода, не знам какво. Някой да ни краде бар кодове, бе. Какво да направим? Безплатно за удоволствие го правя, дай с нея. Ма преглеждайте всичко. Да, задължително. Кода не е отчетен, да не е да са махнали за сложни нещо друго. Те ги произвеждат. Какво да направим? Така е, случва се. Нормално, копия има. Няма значение къде съм. Вижте, правя кръгла нула съм. Виждате ли? Обаче, по случай, че обичам екологията, знаете ли как се подрязва правилно дърво? Виждате ли? Нула. Започваш от корена, от начало. Като дигнеш нагоре, като направиш един кръг, е така трябва да подрежеш дървото. Правилно и точно. И да увеличаваш. Ето. Откъде ми е знанието ли? Не знам, това е съвет. Но се е случило, че нещо е изкривено. Получихте съвет от боса Антони Найденов. От груп W, как да подрязаш правилно дървото и да е една кръгла нула, самото дърво няма значение къде се намира. А за знака ли? Знака за първия, втория знак за светофара, може да ето all inclusive, пълно обслужване, плюс разликата, късмет. А за буклука ли? Това е ваш принцип, къде си хвърляте буклука. Синия буклук? Сия 005 съм буклук ли? Е, много хубаво. Има някои, които жълт буклук, зелен буклук. А къде е червен е буклук ли? Еми, къде видите червен автомобил, нещо червено, надпис, груп W. Мерси, че ми казахте, съм червен буклук. Е, сия 005. Що е станало ли? Какво да направим? Това ми е... Така се изразявам като професор по психология, обаче според образованието, стаж, опита и приноса ми. Не е значение договора и отговора. Важно да получиш някакъв отговор. Дали е от системата от Нью-Йорк? Късмет. Късмет. Нали има отговор? Какъв е проблема? И по другия начин, по имейл, от програмата, от Нью-Йорк, за въпрос и отговор, те взимат всичко, като им дадеш доброволно, нормално. Сега ще ви кажа един съвет. Докато запробвам да се кача, между другото го няма на... Изобщо го няма на система, го няма, ще пробвам втори път, ма няма да дам отговора. Сега, относно отговорите, автоматичните отговори на организациите, знаете едно, те взимат информацията, но знаете едно, като българин, естествено, най-добре е да направите жест, за да имаме политиците, държавните служители, бившите, самочувствие, каквото и за тебе, и за нас, и за тях. Това е най-доброто. Това е от мене, Антони Найденов, съвет. Сега ще пробвам отново, дали ще запаля с моите предположения, дали са го разколептовали, като му гледам състоянието. Няма да се кача на розов, защото не съм птица, аз съм лимон. Витамин С не е лесно. Дали съм червен лимон, бял лимон, все още не съм кафяв лимон за буклука, за семето и така, но за птица, естествено, че обичам птиците. Видете ли какъв, съвсем случайен. Това е. Всичко добро, сега ще пробвам отново. Мой човек, лайм, лимона, S. S, какво означава ли? Супер, пауър. Аз съм българин, не го забравяйте това нещо за птицата ли? Ляв десен, не е лесно. Дали е мъж или жена? Просто нямам желание, мога да се кача на розова тротинетка, това което е налично, мога и на черно. Не се преснявайте, аз обичам и розови автомобили, но знаете едно, за тротинетката и за управляващия на тротинетка всеки е различен. Важното да спазваме максималната скорост 25 км. Но защо съм казал, че взема един акумулатор и ще вдигна 100 км? Случайно ли? Знаете какво биха ми казали собствениците от България от чужбина? Да си вземеш тротинетка, ако искаш да си служи си 10 акумулатора и си изпържи мозъка си, без да ти пържат мозъка на друго място. Да умреш. Всичко добро.